И здравейте, хора! От 2 месеца не съм качвал. Днеска мисля да рисувам. О, чакай! Тук е новия вкус на Lava Bear Blood Moon Halloween Edition. И отваряме. И за първи път сега го пробвам. Това е посветено на Кървава луна. Хора, това е много добро. Като за началото на новия първи видеоклип. Това е доста добре. На вид изглежда хубаво. И всичко е много добре. Постарали се. Това беше от мене. Чао!